България компютърс. Брат, запомни, Варна в играта. Айде! Чуй ги тия редове. Щом ти забие екрана. Паника лайф, върти се цялата мрежа в хана. Споко, звъниш, не търсиш омраза. Идваш директно на Ангел Кънчев едно до пазара. Професионал, не квартален майстор. Чистят вируси, спасяват ти лайф от рестарт и тайм-аут. Ремонт, соп, пенсиониран, връщат ти данните живи. Никакъв стрес, всичко подреден. България компютърс, там си в играта. Ей! Професионални услуги и сила, не магия е тая на Ангел Кънчев едно. Знае адреса добре, Варна знае къде Варна идва поне по 2 пъти в месец. Набираш 0888800696 или 052800804, лесно се чете. България компютърс, пак ще излетиш лап-топ. На столен всичко ще заспи. Клавиатура залета, дискът штрака странно. Геймърският звяр въгъла мълчи, замръзнал и рано. Не го хвърляй, не го сменяй с друг. Има хора, дето знаят всеки чип, всеки чарк по звук. Оптимизация, почистване диша машината. Работи леко, не пъшка, не пищи ти в минутата. От офис до гейм, от ученици до шефа. Там те гледат като клиент, братле, не като сметка ефтина. България компютърс, там си в играта. Хей! Професионални услуги и сила, не магия е тая на Ангел Кънчев едно. Знае адреса добре, Варна влиза в сервиза, излиза с усмивка поне. Набираш 08888000696 или 052800804, звънни и ще разбереш. България компютър, запиши си сега, щом компютърът сдаде. Те го връщат сам в играта пак.